Здравейте на всички! Добре дошли в новия епизод на новите професии на новото време. Тази вечер съм поканила една изключителна дама, вдъхновяваща, интересна, много готина и ще бъде много интересно. Така че хора, не пропускайте да ни гледате на живо, да участвате в този нов реалити формат, в който всеки има възможност да поиска линк и да се включи тук при нас в студиото и да зададе своите въпроси лично на моите гости. Така че аз няма да се бавя повече и ще ви представя моята прекрасна гостенка. Повечето от хората в от моята аудитория я познават, защото ние с нея имаме доста дълъг път изминат в социалните мрежи. Ние сме един уникален тандем, но тя е един изключителен човек с многостранни интереси и сега ще ви зачита някои от тях. Тя е енергиен психолог, вдъхновител за позитивни промени, креативен дизайнер и човек с главно Ч. Тя е сертифициран в САЩ Life Coach, който вдъхновява хората да променят начина си на мислене, да отработят страховете си, да постигнат бизнес целите си, да сбъднат живота на своите мечти, да са щастливи в своите лични връзки. Тя е от школата на Тони Робинс, тя е работила с всички известни лайф коучове и така нататък, световно известни. Има две висши образования, работила е в телевизията, в националното радио, преди да замине за Америка, където живее от 25 години и няма повече да се бавя и ще ви представя. Това е Диди Чолакова. Диди, добре дошла в моето студио. Безкрайно се радвам да те видя, да сме отново заедно и да споделим тази енергия, това вдъхновение, което ти носиш със себе си. Така че, хора, това е Диди Чолакова. Давам и думата да каже как тя се върна в себе си. Защото тя има толкова много странни интереси, многостранни занимания, с които се занимава, че е един събирателен образ на енергийна психология, креативна мода, журналистика, изобщо изключителен човек. Диди. Много ти благодаря, Рени, за поканата. Изключително удоволствие за мен. Много се вълнувам, а като казвам, че се вълнувам, наистина е така, защото с тебе много отдавна така не сме били заедно. Имаме отпреди много общи проекти. Създадохме двете бизнес клуб генератор на идеи, различни обучения. После си дадохме малко почивка и сега направо ми липсваш. И много хора ми писаха тези дни, като разбраха, че ще съм ти гост, че им липсваме двете заедно като тандем. Така че може би това е първата стъпка да се върнем отново на сцената като тим, като тандем, като екип с тебе и много, много ти благодаря. Аз наистина затова и сложихме това заглавие на интервюто днес, завръщане в себе си, защото наистина в момента се чувствам завърнала се в себе си и се чувствам много добре, много уютно, много комфортно, все едно да се върнеш в дома си или в бащиния си дом по-скоро. Такова усещане е. През този период, точно като един герой в тия истории, приказните или в филмите, си минавах през всички стадии на търсене на себе си. Аз съм, мисля, че споменавала в различни обучения пътя на героя, в почти е структура на всяка приказка или на всеки филм. Това, че има един нормален живот, след това нещо се случва, някакво събитие в живота, после така се случва, че той герой трябва да тръгне по пътя си, за да намери или живата вода, или някакъв вълшебен предмет, който да спаси някой или него самия.
след това се среща с приятели, с ментор, после има някаква битка, двубой с Със себе си. Със себе си, да. След което печели битката, преживява трансформация и се завръща отново. Това е, нали, историята на всяка приказка, пък да ви кажа честно и на нашия живот, защото всичко това го преживях в последната 1 година и не ми е за първи път. Много пъти съм се изгубвала и съм се намирала, така че мога да бъда полезна на много хора, които се чувстват по някакви причини изгубени, т.е. не себе си, не могат да се познаят. Това се случва, когато, примерно, има някаква загуба, нещо сме преживяли, или пък имаш бърнаут, или пък имаш нещо, което ти натиска спусъка тръгъра така да те отдели от себе си. И аз това го преживях с болестта на моята майка миналата година. И доста дълго ми взе. Извинявай, че те прекъсвам. Тъкмо исках да попитам. Да приветствам първо хората, които ни гледат на живо. Вече 7 човека ни гледат на живо. Благодарим ви, хора. Знам какво предизвикателство е човек да отдели точно в 20 часа българско време, да отдели от времето си и да бъде на живо някъде. Благодарим ви безкрайно, че сте с нас. Обещаваме ви, че ще прекарате едно изключително ползотворно и интересно време. Не се съмнявайте в това. Искам да ви напомня, че този нов реалити формат, който стартирах, е точно за това да бъде по-интерактивно, да бъде по-истинско, да можете да си поискате линк, когато имате въпрос и да се качите при нас в студиото и да го зададете. Аз сега ще ви пусна така да ви върви тук като напомняне, малко по-късно ще ви дадем възможност да се качите при нас. А сега нямам търпение да попитам Диди, къде се изгуби? Къде беше? Толкова време липсваше от социалните мрежи. Толкова бяхме свикнали да те виждаме всяка седмица в Говори с Диана, в твоето предаване, което беше една изключителна школа и за мен. В това предаване се родиха толкова много идеи за нови проекти, толкова интересни хора ни срещна, толкова готини неща и бяхме свикнали да те очакваме всяка седмица и в един момент ти изчезна. И много ни липсваше, трябва да знаеш. Кажи на всички приятели, които са заедно с нас тук и тези, които за първи път те виждат, разбира се, къде се изгуби. Благодаря ти, Рени, за този въпрос. Казвам здравейте на всички, които сега ни гледат на живо. Благодаря, че сте с нас. Рени, много интимен, честен, искрен въпрос. Много хора ми го задаваха, писаха ми, обаче това е твоето предаване, да провокира и да казва неща като неща, от които хората се интересуват, а пък примерно им е неудобно да зададат. Така че много ти благодаря за този въпрос. Аз не съм се скрила и няма да скрия, нали, пътя, по който минах и какво преживях през тази година. Първо си дадох почивка от предаването Говори с Диана и от пътешествие света на модата. Аз имах 2 предавания, ако си спомняш. Едното като Life и бизнес коуч Говори с Диана, другото пътешествие света на модата като моден дизайнер. И това някъде го правих около 3 години. Ти си спомняш, че и с тебе направихме много проекти, включително и бизнес кръга. И се усещах много уморена. Имам чувство, че така преживях един бърнаут и си дадох малко почивка. След което, нали, си казвам, ще си дам малко почивка и ще се върна. А когато си дадеш малко почивка, никога не е малко, хора, да знаете. Винаги започват така едни отлагания. Да, айде, ще ти почина 1 седмица, айде после 1 месец, после ще се върна. Губиш тренинг, губиш мотивация. Това е едно от нещата, нали, които са
така важни да знае човек. Няма значение дали е психолог, лайф коуч или какъвто и да е. Всеки си минава по пътя. Така мозъка го приспива, защото му е необходимо в даден момент. После се случи тази ситуация в моето семейство с болестта на майка ми. Тези хора, които имат близки, възрастни и живеят в чужбина, може би най-добре ще ме разберат, защото разбира се, че е много тежко да приемеш сериозно заболяване на близък човек, обаче по-тежко е да си много далече и да не можеш да помогнеш или да не знаеш как да помогнеш. И тук вече се получава един вътрешен конфликт за това, че какво да направя, как да го направя, дали да направя. Аз включително се връщах в България да се грижа за майка ми, после опитвах всякакви неща, нали, дистанционно да помогна. Разбира се, това работи, но това някак си ме потопи долу. Почнах енергията да спада, да си постоянно в тревожност, постоянно в страх, в стрес. Хората, които са го преживяли, може би най-добре ще ме разберат. Обаче лошото, нали, от тази ситуация, че тя никога не идва сама. Те започват да се навързват. Защото аз затова, нали, се определям като енергиен психолог, защото енергията е основното в всичко. Първо енергията. И когато се случи някаква ситуация в нашия живот, ние спадаме енергийно. Оттам вече започват да се случват други неща. Значи, колкото ти е по-ниска енергията, толкова на ниско енергийно ниво започват да се случват лоши ситуации, да се разболяват хора, да губиш хора, губиш приятелства, губиш съпруг, съпруга, деца, всичко се случва и просто изведнъж както на ранение. Да, както лъва никой не може да го нападне, обаче когато е наранен, всички животни се купчват върху него и го разкъсват. Това е когато ни спадне енергията. Значи една ситуация в живота после води до други. И става омагьосан кръг от неприятни неща, които ти се опитваш, тъкмо излизаш на повърхността на водата все едно и си взимаш въздух и си мислиш, че вече си преодолял дадена ситуация и идва една втора вълна, която те блъска и пак те потапя и пак ти много трудно се изкарваш нагоре и после пак те блъска трета вълна и те потапя. И когато се съпротивляваш, това, нали, ви го казвам от опит и който е в такава ситуация, нека да го пробва. Когато се съпротивляваш, когато се опитваш да мислиш варианти, да имаш някакви планове, в тази ситуация, долу на ниска енергия, където само лоши неща ти се случват, това не работи. Плана и съпротивлението не работи. И това си го доказах. Просто бях го забравила. И живота ми го припомни. Трябва просто да се отпуснеш, пак трябва да имаш действия, но вече без да планираш. Защото какво беше там в оня виц, ако искаш да разсмееш Господ, прави си планове. Продължение на 1 година си правих планове и нищо от тия планове не се случи. Както аз бях планирала. Лиди, аз много ти благодаря за откровеността, защото е много важно наистина да бъдем истински. Хората да разберат, че тези, които са популярни и успешни, те също си имат своите моменти на такива спадове на енергия, такива моменти, в които живота им така изпраща предизвикателства. И не всичко е цветя и рози, и не можем постоянно да бъдем в висока енергия и да сме горе на черешата, дето има една приказка. Но е много важно, когато дойде този момент, ние да го разпознаем, да го осъзнаем и и осъзнато да подходим към него. И да потърсим някой, който да може да ни приведе по-бързо през този процес, за да не се мъчим сами да преплуваме през тази река срещу течението. Абсолютно. Много ти благодаря. Искам да благодаря и на хората, които са в чата. Хора, безкрайно ви благодаря, че сте с нас.
10 човека ни гледат на живо. Майстор Ради, добре дошъл. Радвам се, че си с нас. Енергийно можещи Вихрион, Тони, благодаря ти, че си с нас. Доби Стоянова, здравей, Доби. Нети, добре дошла. Наталия Симова, еха, много се радвам да ви видя заедно отново. Прегръдки за двете. Наталка, много те обичаме. Тони казва да бъдем с Бога. Така е. Амин. Да бъдем с Бога всички. И хора, аз много искам наистина да се получи един искрен, откровен разговор и да си говорим за нещата истински такива, каквито са. Да не ги захаросваме и да ги представяме както в Инстаграм само филтри, нали, и усмивки. Всъщност всеки си има такива моменти в живота. И Диди, въпреки нейните многостранни интереси, инструменти, знания, умения, бизнеси и така нататък, и тя си има тези свои моменти, което всъщност нали, е много важно, че тя ги споделя с нас. И разбира се, когато човек е излязъл от тях, вече знае пътя. Рени, това исках да кажа, че тези моменти, те са много полезни. Трудностите в живота просто те правят още по-силен човек и ти помагат да се промениш. Ако си излязъл от пътя, ако си се изгубил и си излязъл от пътечката и си тръгнал в гората, просто ти трябва да мобилизираш всички твои способности. Ако трябва да се ориентираш по мъха, по звездите, нали, метафорично го казвам, но да намериш пътеката и да се върнеш. Точно това правят тези трудности в нашия живот. И точно това направиха с мене. Тестваха ме много пъти. Всички знания, които имах, понякога ги забравяме, инструменти. Просто, например, съм си взела ножчето, ама не съм си взела фенерчето в дадена ситуация. И всичко това много ми помогна. Даже толкова много ме вдъхнови, че сега се връщам отново, нали, в себе си. Нарочно искам да е в себе си, а не към себе си. И даже имам идея за обучения, за да помогна на повече хора, ако са в някаква такава ситуация. Защото всеки един от нас, няма какво да си кривим душата, е бил или е в момента, или ще бъде в трудни ситуации. Въпросът е наистина да използваш най-правилните неща, за да можеш да излезеш по-бързо. А правилни неща не са наредени на тепсия. Има много, както инструментите хирургическите, има и игла за шиене, и ножица, и скалпел. Обаче специалиста, който разполага с тия знания, може да ти каже в тази ситуация кой от инструментите да използваш. Аз искам, Диди, извиня, ще прекъсвам, искам тук един въпрос да кача в студиото на Ради. Да разбирам ли, че целеполагането при теб не е сработило? Благодаря, Ради, много за този въпрос. Аз ти гледах интервюто с Рени, миналия път ти беше преди мен и съм много очарована от това, което ти правиш. Не винаги. Целеполагането не винаги работи в травматични или трагични ситуации. Понякога, ако си изпаднал много надолу в дупката, в депресивно състояние, ти дори не можеш да прилагаш действия. Да не говорим да имаш план или да имаш цели. Не можеш. Ти си в такова състояние, че едва намираш стимул и сили да станеш, примерно, сутрин от леглото. Или да се облечеш и да излезеш. Много хора са били, и имам клиенти в това състояние, и когато отстрани изглежда, дали някой ти каже, нищо не мога да направя, разбираш ли, като парализиран съм. Много хора не го разбират и казват, как така сега? Нави си часовника всеки ден в 7 да ти звъни и ставай да придобиеш навик. Да, ама ако нямаш сили да станеш всеки ден в 7, часовника ти ако звъни. Така че не винаги целите и плана работят. Зависи от ситуацията. Зависи от ситуацията. И ще ви кажа, аз даже започнах една книга да пиша като наръчник
как да преодолеем примерно загуби, тъга и скръб. И това са стъпките, през които аз минах, инструментите, които имам. Първото нещо е не да си полагаш цел, Ради, защото ти не можеш да целеполагаш. Просто толкова си празен и толкова нямаш енергия, че нищо не можеш да направиш. И ти можеш, извинявай, Джиги, че те прекъсвам, ти може и да имаш план. Може и да имаш да си поставил цели на хартия и да пишеш всеки ден тези цели, но има моменти, когато просто... Нямаш достатъчното енергия, за да го направиш. Ето това. Имаш си план, искаш да действаш, обаче идва сутринта и ти не можеш да станеш от леглото. Или толкова много си потиснат, че не можеш да излезеш навънка, за да си свършиш работата. Вече това са по-дълбоки депресивни състояния, но ги има при хората. Затова първото нещо е да си дигнем енергията. Енергията се дига първо на физическо ниво, хора, защото на ментално ниво аз не еднократно съм ви казвала, че имаме 4 тела. Първото е енергийно, след това е духовното, менталното и физическото. Нали, към духовно слагам емоционалното също вътре. Емоционалното. Ние няма как да ги разделим, просто ние сме няма. Толкова са свързани, че ако имаш пробив в енергийното тяло, нямаш достатъчно енергия, за да напълниш всички други тела и те започват да страдат. Ако имаш в емоционалното, то всъщност се продължава на ментално тяло и на физическо. Вече последният етап е физическо, когато се разболяваме. И се чудим защо ни е дошла дадена болест, а то е тръгнала отдавна, минала е през всички тела, пробила ги и ние не сме разбрали. И затова, когато се започне с енергийни практики, упражнения, чисто физически, дори да подскочиш 10 пъти или да клекнеш 20 пъти, особено ако не можеш нищо друго да направиш, или да се запишеш на йога, или да тичаш в квартала. Първо нека да тръгнем да правим физически неща, защото чрез физическите упражнения най-бързо се дига енергийното ниво. Вече можеш да си помогнеш с медитации, визуализации, енергийни практики, да визуализираш болката си или стреса си, или страха си. Аз ги имам в видеята ми на YouTube канала ми, Диана Чолакова, изписва се на английски, така както го виждате под камерата. Там може да видите някои от тия практики, но всичко е свързано. И за всеки човек е различно. Затова, ако ходите на много обучения, знам, че всички, които ни гледате, сте били на наше обучение с Рени и продължавате да бъдете и в различни клубове, кръгове в бизнеса, но за всеки човек е различно. И най-добре е специалист да ви види състоянието и да ви каже в това състояние, в което си в момента, това точно трябва да използваш, после това ще направим това и така нататък. А не, аз знам, че се правят медитации, сега ще пробвам. И аз пробвах, и аз много обичам, имам и записани медитации в YouTube канала ми, ще ги намерите, ама все едно отзад напред да тръгнеш. Не винаги работи това. Извинявайте, ако съм била много многословна, ама сега говорих на Ради. Да, той ти благодари, благодаря за отговора. И казва, това, че хората във висока енергия по-рядко изпадат в това състояние, вярно ли е? Когато човек си поддържа висока енергията, вярно ли е, че по-рядко изпада в депресивно състояние? Абсолютно вярно е, Ради. И ако усетите, че започвате да се чувствате уморени, да нямате енергия, да нямате желание, да почнете да мислите негативно, това означава, че има някаква дупчица, някакъв пробив в енергийното ви тяло и трябва веднага да намерите коя е, къде е, да я запушите и да почнете да дигате нивото на енергията. Това е точно както в двигателя за колите. Нали, ако имаш теч на масло или нещо друго, трябва да намериш къде е, да го поправиш, за да спираш, да наливаш ти масло и то да изтича отдолу, защото много често така правим с енергията. Обаче това е временно запълване на енергията. Тя така или иначе изтича и все повече изтича, защото дупката повече се увеличава. Просто трябва да, като усетим, че първите признаци,
да вземем мерки, защото после вече да си на единичката и да тръгнеш да наливаш е много по-трудно. Диди ти спомена, че много от хората, които ни гледат, преди са били в наши обучения. И ето тук се ще кача един коментар на Наталка Симова. Очаквам скоро с ваша помощ да се роди отсрочена бизнес кръга. Липсвате ми много. Наталка, много те обичам. Много ти благодаря, Нати. Да, тя, между другото, вчера ми писа, като поканих да участва в това интервю, ми писа, че и липсваме Рени и че срещите, ние имахме много хубави срещи в бизнес кръга, защото бяхме едни от първите бизнес кръгове. Така, нека да се похвалим, да се потупаме по рамото, Рени. И работихме много посочно. Работихме върху личностно развитие и бизнес. Защото много хора, понеже аз съм и бизнес треньор, нали, и лайф коуч, но винаги казвам, не можеш да тръгнеш да правиш бизнес с начина, по който мислиш, или с тези ограничения в мисленето, които имаш. Просто трябва да се тръгне от психологията към бизнеса, а не в обратен ред. Защото много пъти хората си купуват сесии, за да им стартира бизнеса, да направят пари и клиенти и тогава да тръгнат да се самоусъвършенстват и да се променят. Няма как това да стане, хора, припомням ви го. Не може да тръгнете да направите клиенти и да правите пари, ако вие сте празни вътре. Нямате енергия, имате задръстване там като ограничения и просто пътя обратния ред трябва да е. Първо вие да промените себе си и след това да ви се отрази добре на бизнеса. Ние винаги сме знаели, че трябва да се работи и в личностното развитие и в бизнес развитие, защото няма как само в едната посока да се развиваш и да се движат нещата. Просто винаги така ще се зави лодката в обратна посока, ако гребеш. Така е. Рени, ти самата, както каза, аз много добре и много лесно комбинирам всичките си умения и всичките си таланти. И това също е талант, да може да комбинира всичките си таланти и умения. Защото през живота си съм работила различни неща, учила съм различни неща, занимавала съм се с различни неща и някак си във времето няма как да не използваш, примерно, журналистиката ми, която, примерно, не практикувам от 20 години, откакто съм в Америка, ама тя не е забравена. Това е като карането на колело, то ти стои вътре. И когато ти потрябва, както когато беше старта на подкастове, и аз бях една от първата, която стартира обучение за подкаста, с Русанка Начева го стартирахме, но тогава го направихме с варианта на радиоподкаст за слушане. Да. Това е американския вариант и ние това преподавахме в това обучение. И там моите умения от журналистиката бяха много полезни на хората. И после в България започнаха тия подкастове, които са като телевизионни студия и телевизионни предавания, защото техниката вече много повече се разви. Защо да не използваш камера, нали, само микрофон. Така че всички неща и дизайнерството, спомняше си, Рени, като и в бизнес кръга и обучение направих за цветовете, за енергията на цветовете. Взимах ги примерно от дизайнерството и ги препращах към психологията и към енергийните практики и към начина на мислене. И това много помага на хората. Аз искам да кажа тук и аз да се потупам по рамото, че ние с Диди имаме способността да мислим извън рамките и да надушваме тенденциите, някакси да ги усещаме и много преди да са излезли на пазара,
ние да ги реализираме. Даже понякога е в наш минус, защото пък аудиторията не е още достатъчно озряла за този момент или за този продукт, както беше тогава с подкаста. Си спомням, че хората тогава, в 20-та година, 21-та година, мисля, че тогава беше, хората в България все още не бяха озрели за този продукт. И тогава той нямаше необходимия успех, който трябваше да има за този нов продукт, иновативен, който на пазара. И малко по-късно, ето вече 1-2 години и вече сега 25-та година, всъщност това е бум на пазара. Вече всички правят подкастове, изобщо... Абсолютно, обаче, Рени, при нас това е хубавото и интересното, че когато имаме идея, веднага тръгваме да реализираме. Вярно, пазара може още да не е готов или аудиторията и след това започва матрицата, нали, всички да почнат да правят. И ако си спомняш и хората, които ни познават тук и ни гледат, ние спираме да го правим. Защото не е интересно всички да правят едно и също нещо. И тогава отиваме в друга посока и друга сфера. И пак започваме нещо, което за другото ада на сбъднатите желания. Защото не си разбран, не си във времето и мястото точното. Ами аз сега, може би сега е мястото да кажа на хората защо реших да стартирам този нов формат на моя подкаст. Аз просто усещам как по себе си съдя, как хората вече се изморяват от тези видеа с изкуствен интелект направени, тези ефекти бляскащи, скачащи от всякъде, как се губи фокуса, как човек не може да се съсредоточи, как няма го този човешки разговор, който сега с теб водим, че хората все повече ще жадуват за този тип разговори и че ще искат да комуникират с живи хора. И аз мисля, че този тип формат ще има ще се търси все повече и повече за това, защото изкуственият интелект толкова много напредна и хората все повече се питат, ама това, което го виждам, истина ли е? Това дали е истина или някой просто е направил нещо, някакво видео с изкуствен интелект. Вие знаете много добре, че в момента има такива платформи, такива програми, в които само една секунда от гласа ти, от физиономията ти да види тази програма и може да ти изфабрикува такова видео с твоя образ, с твоя глас, с всичко, на какъвто език искаш и даже и ти да се гледаш и да се чудиш, да не можеш да се познаеш, да се чуеш откъде ти е дошло. Така че хора, на мен това вече ми идва в повече. Аз съм човек, който обича технологиите, но искам всичко да бъде в някакви граници, защото ми се струва, че някакси нещата с изкуствения интелект малко минаха границите на човешкото общуване и на мен лично ми идва в повече. И смятам, че има все повече хора, които ще се чувстват като мен. Затова и започнах да развивам този YouTube канал, защото лично аз все повече наблюдавам себе си, как все повече ползвам YouTube, все повече ровя в YouTube, търся различни подкастове, следя различни хора, с които са ми интересни, които са ми полезни и там мога да изгледам едно видео, примерно половин час, 1 час, което да получа някаква стойност и да има някакъв смисъл. Докато с това безцелно скролване в останалите социални мрежи, ви знаете, че TikTok за мен беше голяма любов. Аз преди 3 години, като го открих, така бях голяма привърженичка на TikTok. Но, честно казано, много малко влизам вече в TikTok. Защото, Рени, извинявай, да те прекъсна, защото ти видя в TikTok потенциала, когато още никой не го виждаше.
Абсолютно. И направи много предавания, обучение, извинявам се. След това вече всички, когато се обучиха, почнаха да правят с благодарение на технически там ефекти, какво ли не. На тебе вече, това за което говорихме преди малко, не ти е интересно и ти се насочваш към нещо друго. Вече не е TikTok. Вече е някаква друга любов идва, някакво друго вдъхновение. И по този повод за тук и сега, за живите предавания, вече ни е необходимо, наистина. По едно време беше наситено и хората затова тръгнаха на краткия вариант на видеа, но сега искат пак да разговарят. Искат да е интимно. И от интимността винаги ще е модерна. Никой не може да избяга. Това в вековете е доказано. Затова тук искам нещо да обявя точно от твоето предаване да тръгне. Като добрата орисница да бъдеш. Аз ще си върна пак моето предаване Говори с Диана, но ще бъде нов формат. Ако си спомняте, преди години каних гости, които се разказваха личните истории, с личните истории даха пример на хората и им помагаха. Сега искам да бъде лайф коучинг на живо. Тук и сега да решим даден проблем. Тук и сега някой, ако има проблем, точно като тия телефоните за... ако някой е в криза, телефони за криза, нали, да се обадиш, точно такъв вид искам да ми е новия формат на предаването. Лайф коучинг на живо, Говори с Диана. Където искам да поканя всички. Ако имат някакъв проблем или някаква трудност, не е нужно да имате проблем, или се чувствате без енергия, или двумите се между нещо, на кръстопът сте, пишете ми на лични съобщения в месенджер, във Фейсбук, Диана Чолакова на английски се пише, и ми кажете: искам да участвам във вашето предаване. И на живо ще ви демонстрирам лайф коучинг, без да заплащате, и ще бъдем по-полезни на другите хора, които примерно са в същия проблем и не могат да се осмелят да дойдат да го споделят или да се обърнат към специалист. Така че каня всички, които имат нужда от лайф коуч на живо, абсолютно. Просто само трябва да нямат ограничаващото вярване, какво ще кажат хората, когато се появят на камера. Добре дошли сте в новото ми предаване, но с същото заглавие Говори с Диана. И още нещо искам да кажа, защото сме февруари. И аз на 24 февруари имам рожден ден. Всяка година, откакто съм започнала да се занимавам с лайф коучинг, психология, бизнес, нали, каквото и да било от този тип, правя подаръци в месеца на моя рожден ден. И това го знам от моя учител Тони Робин, защото той всяка година, веднъж годината, прави огромно безплатно обучение, за да събира пари за храна на хора, които са в затруднено положение. И нали, когато учих в неговата школа, това го видях и го използвам в моя бизнес, да направиш нещо за другите, да им подариш нещо. Така че за тези хора, които задават въпроси или имат необходимост, нека пак да ми пишат на лични съобщения или долу в коментарите да пишат: искам подарък. Ще ви дам на всички, които имате нужда. Няма значение колко човека сте. Ще ви дам 30-минутна безплатна сесия с мен като подарък. Правя го онлайн, така че където и да сте по света, може да съм ви полезна, защото имам много опит и много знания и така не мога да ги задържам сам със себе си, искам да ви ги дам. Така че пишете: искам подарък, и ми се обадете. Който иска подарък, аз веднага се записвам за подарък. Няма да пропусна тази възможност. Така че който някой друг, който иска да напише в коментар: искам подарък, Диди после ще ви пише в Фейсбук, ще ви намери и ще ви пише. Аз искам да кача тук един коментар на Наталката. Наталия Симеонова: вие ми помогнахте да трансформирам живота си. Научихте ме да обичам и да се грижа първо за себе си. А това в момента ми помага много. Чувствам се удовлетворена.
Боже, колко е хубаво така, когато толкова е удовлетворяващо, когато чуеш, че си бил част от живота на някой, че си му помогнал той да се трансформира в нещо по-добро и дори да тръгне в някаква друга посока, че тези знания, които е получил, те му помагат. Наталка, поздравления! Видях, че си станала брокер на месец януари. Поздравления! Много се радвам за твоите успехи. И който иска, ето тук, Диди, почват хората да искат подаръци. Пишете, хора, пишете, после ще ви пише Диди. Аз пък ще сложа сега тук линка. Слагам линка за студиото и който иска, може да се присъедини към нас в студиото и така лично да зададе въпроси на Диди, на мен, да каже, да сподели какво мисли по темите, за които си говорихме с Диди, как мислите ви тези формати, които тепърва стартираме с Диди, дали имат хляб в тях, така да се каже, или ние сме известни с Диди, че по време на такива интервюта ни се раждат най-гениалните идеи. Толкова проекти сме стартирали така, от такива разговори, просто така по време на интервюта. Почти всичките ни проекти са така хрумнала идеята за тях, а пък ние сме невероятен тандем, че много така бързо се допълваме и докато едната каже А, другата е казала и я, и вече сме скочили в дълбокото. Така че ще се радвам. Абсолютно е така. Само искам да призова хората да се качат при нас в студиото, лично да ни задават въпроси. Рени мисля, че сложи линк към студиото и да ви кажа, че всички, колкото и човека да сте, ще получите подаръци. Няма значение дали трудността ви е в личен план или в бизнес план. Това само исках да уточня. Това беше важно уточнение и ще се радвам някой да се престраши, да се качи при нас. Сложих ви линка, някой друг, ако иска лично да му го изпратя. Не знам, аз искам да кажа, че понякога, ако сте влезли в лайфа през линк във Фейсбук, тогава може би няма да ви дава възможност да пишете. Така че ако не можете да пишете, да коментирате, излезте от този линк и влезте директно през приложението на YouTube в лайфа, за да можете да пишете и така да сте да можете пълноценно да участвате в разговора ни. Диди, докато хората пишат и така се чудят кой да се качи при нас, аз искам да те питам ти какво мислиш, дали пък сега не е озряла идеята ние да вземем да направим едно ново обучение с теб. Не знам за нов бизнес кръг. Още сякаш не го усещам, защото те станаха толкова много клубовете, човек се чуди къде по-напред да членува, но пак някак си сякаш усещам, че ми се прави с тебе едно обучение на тема подкаст. Мислиш ли, че аудиторията вече озря за този момент и че ще ще бъдем полезни? Вие какво ще кажете, хора? Мислите ли, например, сега ми идва хрумва ми една идея, например, психология и технология на стартиращия подкаст. Как ви звучи? Супер! На мене ми звучи супер, защото ние всички обучения, които сме правили с тебе, ти помагаш от техническата част, аз от психологическата. Така че двете комбинации на психология и технология на стартиращия подкаст много добре ми звучи като заглавие. Още повече, че наистина, вярно, има много подкастове, обаче пък някои хора искат да стартират, а не знаят как. Нали, тези, които са по-тихи, по-скромни, някак си
недействащи или не знаещи към кого да се обръщат, защото аз, между другото, много въпроси имах през годините как да си направя интервю. Примерно, някой иска да почне интервюта, тогава не се казваха подкастове, водихме ги предавания и всички ме питаха как да стартирам да правя интервюта. И аз много хора тогава научих, даже мисля, че и обучение имах за това. Защото пазара, като има искане, нали, ние даваме обучение. Да. И сега ми се струва, че хората, понеже много нашумя подкаста, тези по-оправните, по-действащите, по-показващите се, те направиха подкаст. За тях няма проблем. Дали на обучение са били или отвътре им идва, но има хора, които наистина имат желание, не знаят откъде да тръгнат. Така че много добра идея. Мисля си, че нека хората да кажат как им се струва тази идея, дали биха се записали в това обучение, нека да напишат подкаст, думичката. Защото някак си хората, като им кажеш сега подкаст и веднага асоциацията е студио, скъпа техника, скъпа апаратура и така професионална нали, работа. Само, че това е за един по-напреднал етап от нали, един подкаст или от един бизнес. А когато човек стартира, за него е важно той да валидира идеята си. А за да я валидира, много по-лесно е да го направи през онлайн платформа. Ето такава, например, която аз излъчвам в момента и от която мога да науча и другите как да го правят. Ради. Изобщо не им трябва техника, кой знае каква. О, здравей, Ради! Аз ти, Ради. Радвам да се запозная на живо с теб, на живо. Благодаря. Не знам кой от двамата е по-щастлив, дали аз или ти. Имам един конкретен въпрос към тебе. Да. Какво би препоръчала на хората, които са по-потиснати? Тоест, тези, които са по-стеснителните хора. Какво им би препоръчала ти, така че да изпъкнат измежду всички останали, които са малко по-активни от тях? Абсолютно те разбрах. Много ти благодаря за въпроса. Да започнат да работят върху себе си първо от ограничаващите вярвания. Това е в основата. За да си стеснителен, ти имаш някакви ограничаващи вярвания. Или са ти казвали, говориш само глупости като малък. И той човека не смее да се покаже, да се изкаже, нали, публично. Или ти си грозен и той не смее да се покаже, примерно, на камера, или, нали, говоря и в бизнес и в личен план. Не знам дали в бизнес или личен план ти е въпроса, но като цяло говоря. Не, като цяло въпросът ми беше свързан към тези хора, които имат наистина истински умения, могат да правят нещата наистина много добре, но толкова много се притесняват да го покажат, било то пред камера, било то в подкаст или където и да е, как те да излезат на белия свят и просто хората да ги видят. Да, разбрах точно това е. Работа със себе си и се почва от ограничаващите вярвания. Защото ти, ако си стойностен човек и специалист и не можеш да се покажеш, за да заявиш на хората, че си такъв, с какво ти можеш да им помогнеш. И тук ние работим и мисля, че и в курсове, и в сесии лични с лице в лице, върху това да излязат от обвивката си, от пашкулчето си хората. Те трябва да се вярват в себе си, че могат, че са достатъчно стойностни, достатъчно знания имат, за да ги дават на другите. И тук вече, пак както ти казвам, с ограничаващите вярвания. Той им е в главата. Това се работи наистина лично. Рени, мисля, че искаш нещо да кажеш. Да, искам да кажа, Ради, че пред теб стои един такъв човек, който е работил много с ограничаващите си вярвания и точно с Диди Чолакова на лични сесии. Преди да започна да правя тези обучения, да се изявявам публично и така нататък, аз също съм извървяла много дълъг път и тя безкрайно много ми е помогнала в това да го съкратя. Така че горещо препоръчвам, от личен опит. Ради, веднага те каня в първото ми предаване на Говори с Диана, лайф коучинг на живо, да говорим, ако искаш, върху тази тема. Ако това си ти човека,
нали, за който питаш. Дали ти си този стеснителния или някой друг? Не си ти човек. Далече съм от това да бъда притеснителен. Добре. Или да не умея да презентирам себе си или да показвам кой съм. Аз го виждам. Ти беше прекрасен в интервюто с Рени миналия път и сега се качи в студиото при нас за въпрос. По-скоро ми е подсказка към всички останали, които се крият зад кулисия, наистина са супер добри. И просто никой не ги вижда и не могат да бъдат оценени по този начин, по който заслужават да бъдат оценени. Така е. Не защото не заслужават, а защото не са видими. Тоест те са невидими. Ама защо не са видими? Защо са избрали да бъдат такива? Защото им е комфортно да не се показват, защото ако се покажат, ако се изложа, ако не съм красива, ако ме обсъждат, ако имам лоши коментари, ако имам хейтъри, ако казвам глупости. И всичко това са ограничащите вярвания, защото някой някога ти е казал, че ти не можеш да говориш, че ти не си достатъчно интелигентен, умен, красив и така нататък. И това нещо, като се наслои, ти да си най-гениалният, да имаш супер идеи, като не можеш да излезеш, да ги споделиш, ами стой си там на последния ред в залата, свитичък, а уния там на първите редове ще се избият, примерно в дадени обучения или на Юли, или на Тони Робинс, за да ги коучват Юли или Тони Робинс. А тези на последния ред ще си стоят и ще си чакат някой да ги забележи. Ами никой няма да ги забележи. Сега ще ви кажа един реален случай, точно при Юли. Значи през цялото време, не знам дали си спомняш, през цялото време, през 3 маратона по време на пандемията минахме, през цялото време аз не смеех да дигна ръка, не смеех, просто много исках, но не смеех да изляза от масовката, да изпъкна по някакъв начин. Дори си спомням, че тогава с тази Христи Лакева, емоцията, с нея бяхме в една група и тя дори ме предизвика тогава, Юли да ме посочи мен да изляза. И това ми беше голямо такова предизвикателство и така път, който трябваше да измина. Ето го показно. Тогава работи сега. Да, абсолютно. Сега Рени не може да слезе от камерата, не може да затвориш устата от човек, който едва така не искаше да си дигне ръката. Но да, Ради, работа първо върху себе си. Да се освободиш от наслоявания в ограниченията. Да? Това, че си в такава подходяща среда, която ти помага да повдигнеш своето самочувствие, това не е ли пак положителна посока за развитие? Това помага. Обаче това не може дори... Ирена каза, че толкова маратони е изкарала при Юли, за да може да... Ради, представи си колко дълъг път съм изминала. Представи си. Аз също съм при Юли Тонкин, нали? Не го отричаме този факт и аз също признавам, че той много ми е помогнал за личностното развитие, като ми е разчупил лида. Обаче, Ради, забележи, когато си в група в обучения, и аз съм била на Юли, там познавам много от хората, които сега ни гледат оттам, сме много добри приятели. Когато си в група, някак си скрит. Когато работиш индивидуално с коуч, вярно, средата е важна, тя е подкрепяща. Може да споделиш идея, може някой да те посочи, ти, понеже не можеш да си дигнеш ръката, както е станал с Рени и Хриси. Обаче, когато работиш индивидуално с коуч, той знае, намира какъв е твой проблем и може върху това да започне да работи и оттам да се започне. И това, между другото, с тази енергийна психология, значи основата е като традиционната психология. Искам само да обясня, да не се чудите хора какво е това. Пак имаш дискусии, пак имаш задаване на въпроси и отговори, нали, от страна на специалиста. Обаче надграждането става вече с упражнения и практики.
енергийни, мисловни, визуализационни, медитативни, всякакъв тип практики. Нали? Това е различното. И някакси твоята трансформация с тия практики става по-бърза, отколкото традиционната психология. Аз сега си разказвам колко ми е тежко, колко някой ме е настъпал в автобуса, как никой не ме разбира и другия психолог си ме слуша и само е така си говорим. 20 години така. 20 години. Да, аз не искам, нали, повечето ми колеги и приятели, които са психолози, работят така динамично, интересно, иновативно, като мене. Нали, но има, тук познавам, била съм свидетел в Америка на психолози, дето толкова много е популярно, нали, психотерапия и така нататък. Просто само стоят и те слушат и никакви инструменти. Нищо не ти дават, за да си помогнеш, за да има някаква трансформация. А то така българите са използвали съседите, роднините и приятелите като терапевти, нали? И слушват те, пиеш там една ракия с съседа, казваш всички проблеми. И ето тук отново ми отговаряш на въпроса само с отговори. Най-добре е ти да бъдеш в такива общи, било то менторски програми, било то в обучителни програми, било то в посещения при коучи и т.н. Просто да бъдете в едно друго общество, в което заедно хора решавате общи казуси и там са се взаимно полезни. И може би точно това е посланието, което разбирам аз от теб, да бъде точно по този начин. Хората да бъдат заедно и да бъдат по-лесно решени проблемите. Така е. Заедно, заедно. Обаче другото е, ти си заедно в групата, това помага, вие сте на еднаква вибрация, трансформирате се, давате си идеи на един на друг, обаче така групата те държи в потока, ама трябва и самостоятелна работа. Затова предлагам комбинирано работа с специалист, плюс да имаш среда. Средата е много важна. Иначе някъде те завежда течението и си оставаш там, нали, ако няма средата. Но ти си в правилната група, в правилната посока. Но наистина те каня да си ми гост в първия ми говори с Диана Лайф коучинг на живо. Само трябва да си решим, нали, допълнително ще се разберем с тебе. Винаги можеш да вземеш моите контакти от Ирена. Да, върху какъв въпрос ще дискутираме и ще прилагаме лайф коучинга на живо. Може да е бизнес, може да е личностно развитие, всичко. Да ти кажа честно, много бих желал да помогна на много хора, не на себе си. Предпочитам да помогна на обществото и на много хора, които имат проблем и заедно да го дискутираме този проблем, защо и как. Добре. Отколкото да работим и конкретно върху мен, защото... Не, няма да е конкретно. Ще тръгне от твоя трудност, дори и да си имал и да си е преодолял и вече ще дадем... хора, благодаря ви много, Ради. Благодаря много, Диди. Че се включи. Благодаря. Към края. И имаме още една дама, която не искам да пропусна да я кача също. Наталка, видях, че ни чакаш тук отдолу. Заповядай при нас. Чакам. Здравейте! Добър вечер на всички. Много се радвам да ви видя заедно. Ами наистина съм щастлива след толкова време. Аз вече написах, дължа към вас огромна благодарност за всичко, което сте направили във времето с мен, с моя живот и въобще моята трансформация. Благодарна съм за всичко и аз съм човека, който ви подкрепям за подкаста и също ще се включа. Защото даже веднага ми се роди идея как и какво бих могла да направя и това да ми помогне и в сегашната ми работа. Така че изключително много съм благодарна. Какъвто и проект да направите, абсолютно съм сигурна, че ще бъде успешен. Първо, защото вие сте изключителни хора, познаваме се много добре, приятели сме си и който е при вас винаги
на всеки ще помогнете. Важното е човек да си намери, дето говорихте преди малко, обществото. Там, където ще се чувства добре, ще се чувства комфортно и освен в група, и като остане самичък след това, да не загуби тази увереност, така както се казва, да си стои здраво на краката. Така че аз се включвам в този, подкрепям ви за подкаста и с удоволствие и очаквам с нетърпение старта на този подкаст. И въобще какъвто и да е ваш проект, винаги ще съм при вас и с вас. Благодаря ти много, Наталка. Благодаря ти, Мила. Че е хубаво. Просто за това се струва всичко, хора. Струва се всичко. Така е, знаете ли, наистина вече 2 години, откакто следиме непрекъснато, но загубихме тази връзка. Липсват ми срядата, в която ние се събирахме и знаехме в 9 часа вечерта ние се събираме, виждахме се, без значение в кой край на света се намираме, но това приятелство, аз се радвам, че въпреки всичко в годините го запазихме. И пак казвам, тази общност става все по-голяма и по-голяма. Много повече хора се включват в нея. И аз отново благодаря на вас двете. И не само на вас, и на всички, които са, но вие сте инициаторите и за този бизнес кръг, и за всякакви други такива обучения, нали, които са около вас и свързани с вас. Да съм човека, който съм днес, да мисля за себе си, да уважавам себе си, защото преди това приоритетите ми бяха просто различни. Да променя мисленето си и да вървя напред. И въпреки годините си, аз не се отказвам, продължавам да се събирам точно с такива хора, с които да поддържам точно тая висока енергия и не възнамерявам да спирам. Чудесно, чудесно. Много се радвам на това. Обичам ви и аз. Ти си един вдъхновител и показваш на хората, няма значение кой къде е, какъв е, на каква възраст е. Точно така. Щом се вълнува, щом е влюбен в нещата, които прави и това го вдъхновява. Какво по-хубаво от това. И честито за благодаря. Признанието брокер на месец януари. Така. Това ти е ново призвание, с което ти много добре. То не е много, пък аз от миналата година като година завърших изключително добре годината. Пак казвам, аз съм горда с това, че в тази професия като нов човек успях много бързо да навляза, да се приобща в колектива и като че ли това е моето призвание, но много късно някак си го намерих, но пак казвам, аз не се отказвам. Каквото и да е, продължавам напред. Никога не е късно. Така е. Намерила, когато е би било добре, ако е малко в по-ранно време, но важното е да... Аз в началото, Наталка, казах за плановете. Ние имаме едни планове, обаче те не са нашите. Там върховния аз или там нещото, което отгоре знае най-добре кога и какво е най-добре за нас. Защото много пъти се борим да имаме нещо точно сега, да постигнем нещо точно сега. И ни се дават препятствия и това е защото не му е времето. Или може да не му е място. Точно така. Така че това, което моето изгубване през тази една година и завръщането ми сега, точно това доказа. Просто не трябва да натискаме и да настояваме за нещата. И трябва да приемем каквото и да се случи, че е за наше добро и да видим защо ни се случва. Вече когато си зададеш въпроса защо ми се случи, намираш отговора, значи нещо трябва да променя, значи не съм на правилния път, значи грешно мисля или грешно действам. Може да е прекалено много планирам, или прекалено много изисквам, или прекалено много искам тук и сега, ама на момента. И това може да е урока да те научи на търпение. Нали, нещата ще се случат, но ще се случват на час по лъжичка, бавно, не ти да го планираш, ще стане тук за 2 седмици, а ще стане за 2 години. Ако там така е по-добре за тебе написано, нали?
Точно така. Това беше едно от нещата, които така успях да науча, че никога, значи, трябва да си търпелив. Аз съм от хората, които така съм по-емоционална, искам всичко да се случва много бързо, но разбрах, че, както каза ти, всяко нещо се случва в дадения момент. Щом не се случва, значи не трябва да се случи. И най-важното, че аз свикнах с това, приемам нещата такива, каквито са в момента. И така, с благодарност вървя напред, каквото има да става, ще става, когато му дойде времето и когато трябва. Точно така. Наталка, много ти благодаря, че се включи при нас. И аз ви благодаря още веднъж. Пожелавам ви успех и на двете, пак казвам, във всичко, с каквото се захванете. Обичам ви и съм с вас. Супер! Свалям те, благодаря ти много. Искам тъй като времето напредна, аз знам, че с Диди, като се съберем, може да откараме цяла нощ, но искам да включа още един човек само. Ще пресрочим малко времето, но той е просто в наш стил. Ние няма как да сме просто съвсем точни. Ние просто каквото и да правим. Слагам линка отново. Още един човек ще качим в студиото за последно, тъй като вече мина час и 5 минути, просто не усетих кога мина. Хора, безкрайно ви благодаря. Виждам, че всички голяма част от хората от бизнес кръга сте тук. Рени Спасова е тук и тя иска подарък. Яния Атанасова иска подарък. Дани е тук и тя иска подарък. Изобщо Диди, Марая Маргарита е тук и тя е тук. Подаръци ще има за всички от сърце, както се пеше в една песничка за Дядо Мраз едно време. Да, точно така. Така че давам възможност на още един човек, ако иска да се качи при нас. Марайка, ако имаш готовност, сложих линка, качвай се и вече вървим към края, хора, защото просто времето излетя. Времето, много интересен разговор се получи. Не съм се и съмнявала в това. Диди, много ти благодаря, че прие поканата ми, че отново родихме нещо в движение с теб. Ще видим доколко ще има така интерес. Тепърва ще го проучим, но тъй като Наталка така ми даде начален старт, аз мисля, че ще се получи. Това е невероятно признание, оценка. Рени, невероятно признание, оценка на Наталката, това, което го направи към нас. Каквото и да направите, тя каза, какъвто и проект, аз се включвам, защото вие го правите. Това е невероятно. Аз просто... Това е личния бранд. Да напомня, хора, за личния бранд отново. Че хората следват хора. Хората не следват компании, не следват брандове, те следват хора. Когато сте на една вибрация, когато са вашите хора, просто. Марайка, виждам, че тук се опитваш да се включиш, но нещо не мога да те кача. Не ми... Излиза ми някакъв надпис тук. Пробвай отново, за да видим дали ще се получи. Дани казва, много се радвам, че ви виждам заедно, двете наши учителки. Марайка казва, че не успява да се качи. Съжалявам, и аз съжалявам, Марайка. Лиляна Груева, здравейте, дами, Диана, толкова се радвам да те видя. Така. Румито е тук, Румелия Гочева, Наталка стана кръстница на проекта. Да, супер. Мисля, че го орисахме. Мисля, че орисахме новия проект. Мисля, че имаме зелена светлина за него. Бъдете сигурни, че ще се получи супер готино, не се съмнявайте в това. Толкова много неща орисахме днеска, не знам дали осъзнавате. Обучението за психология и технология на стартиращия подкаст, нали така? Да. Моя
моето завръщане на предаването ми Говори с Диана по нов начин, лайф коучинг на живо. Това, че ви споделих моето пътуване и лутане и трудности, и това нещо аз го виждам като плюс, нали, цялата ми тая трансформация и трудностите през тая година, защото пък ще излезе книга, което мисля, че ще е много полезна, тъй като аз разбрах, че този наръчник трябва да е точно наръчник всеки ден какво да се прави в такава ситуация, когато имаш загуба, примерно развод, смърт на близък човек, местиш работа или град или държава. Всичко това са вид загуби или скръб за нещо и то е наръчник ден по ден. Какво трябва да правите, мисля, че много ще ви помогне. Значи имаме поне 3 орисани проекта в това предаване. Включвам още един гост. Добре. Тони, здрасти, мила. Здравей, Тони! Включване. Здравей, благодаря ти много, че си тук. Толкова съм щастлива. Искам да ви кажа с какво съм накичена. О, това е Чакай, ти то се обърнало. Да. Това е орхидеята, която аз направих като бижу за тебе. Много ти благодаря, че си с него. Тони, имаш ли въпрос към нас, към мен? Искам да ви приветствам. Невероятна идея. Много съм щастлива, че излезнахте отново. Повтаря ми се нещо, както и да е. Добре се чуваш. Приветствам ви. И знам, че това е пътя, защото аз се сблъсках с изкуствения интелект, но едно разбрах. Няма как да докоснеш душата на човека през изкуствения интелект, а ние имаме нужда от това. Абсолютно. Да. Благодаря ти, Тони. Благодаря ти. Обичам те много. С вас съм, подкрепям ви. Аз работя по този начин и има резултати. Така че... Благодаря ти, че си с нас. Ти си абсолютен такъв зареждач с енергия, с думи, с добри чувства. Просто невероятно. Благодаря ти много, че си с нас отново. Добре, хора. Тони, свалям те, защото просрочихме времето. Благодаря ти отново, че се включи. Да погледна само коментарите. Марги казва, че не успява да си оправи микрофона. Следващия път задължително да сте с оправени микрофони, да може да се качате тук, да става още по-готин разговора. И Наталка Симова пише: мисля, че се събрахме отново. Ето този коментар искам да кача тук горе в студиото, всички да го видят. И така да завършим тази вечер. Защото аз наистина усещам, че се събрахме отново. Хората, които вибрираме на еднаква чистота, хората, които сме креативни, гледащи напред, хората, които искат повече от живота, които се вдъхновяват от вдъхновяващи хора, които искат да дават повече на света. Просто ние трябва да се събираме. Трябва да си споделяме енергия, време, всичко. Така че благодаря безкрайно на Диди, че стана виновница за това събиране отново и по този начин да започне отново да генерира тази прекрасна енергия, която преди циркулираше и раждаше невероятни проекти. Аз много ви благодаря, че бяхме заедно. Ще ви очаквам отново следващата седмица. Който все още не се е абонирал за канала, да го направи. Абонирайте се от камбанката, за да получавате известия, когато сме на живо, и да помагате на канала да расте, защото тепърва ще се случват тук много интересни неща.
Диди, последни 2 думи ти давам, преди да затворя лайва. Не 2 думи, 2 изречения и завършвам, защото пресрочихме. Благодаря ти, че пусна толкова хора, чухме толкова много думи. Благодаря ви, хора, наистина. Добри намерения, добри мисли, добри чувства. Аз усещам вибрацията, енергията. Ето за тази енергия говорих в началото на предаването. Не знам дали вие усещате, обаче искам да завърша с една фраза. И това е: действайте с най-голямото си вдъхновение по най-добрия за вас начин. Ето това е и формулата, първия принцип от формулата на Башар, но и формулата за завръщане в себе си. Да действаме с най-голямото си вдъхновение по най-добрия начин за нас, без да очакваме нещо, без да натискаме, да насилваме, да настояваме. И винаги, каквото и да се случи, да останем в позитивно състояние и да наблюдаваме трансформацията си и да използваме като ракета да излетим. Това е моето пожелание към вас. Много ви благодаря, Рени, на тебе безкрайно, и дано сме ви дали много вдъхновение, много вълнение и много енергия тая вечер. Да ви е уютно, прекрасно и приятно тази вечер. Чао, чао! До следващата седмица!